4, 5, 6. Присвяткам. Добре, че не са shift. О! Как излизате? Спасих се. Фу! Ко правиш ти? Мале, той бах ти изорда. Как може да станете? Ето бах ти шипаната игра. И здравейте, банички и козунаци, аз съм Николай и тук тъй ще играем за втори път Five Nights at Freddy's, двойката. Този път съм подготвен, не съм като миналия път. Снощи четах някакви гайдове за това, за играта и да им коста някакви хинто и някакви такива неща, на които да ме помогнат, как да я мина по-бързо. И така, преди започвам, ако не знаете, имам два влог канала, единия в който качвам някакви обикновения, другия с който направим скоро с един приятел, там качваме предизвикателства и по принцип и скоро ще има някакви други линкове, ще има отдолу в описанието, вижте ги двата канала, може да ги харесат пак с забавни такива работи. И аре започваме сега с същинската част. Така, който и сега. Първа нощ той ще го махнем и така започваме да оглеждаме. Трябва кутията да таковаме и маската да я слагим вече като ги видим в шахтата. А пък един или двама от тях децата, май трима са лошите. Също имаш една друга камера, в която е подаръка и там от него излиза нещо. Ако е отворен, не знам тук ли беше, къде беше, там да гледаме, да. Доста неща прочетах, имаше 10-15 съвета за това. Аре, няма ли да се изтаковата, за да е таковам? Да, по принцип главното е музикалната кутия да правиме. И щях те гледам после, ама то сега няма смисъл, да. Кои бях главните да ги намеря? Да, тия са 9-11, които гледам да не са... Тия ще тръгнат със сигурност, да. Тия ще тръгнат. Не знам дали тия подаръци или къде е. Забравих коя стая. Да. Тук нещо виси. То винаги си виси, да. Така. Тая кутия още не трябва, Да, сега няма смисъл да ми флашвам. Price Corner, който и тук няма камери. Окей, яде тарчети, още сме, сега сме 1 AM. А тук сме 2:19. Ария, сега скука, дай да увеличим още малко звука, така. Да, почти е до края, добре. Какво стана сега, някой тръгна ли не? Само лисицата май се плаши от финера и избягваш. Който и сега? Parts Service. Тук малкото и не знам дали то трябва да тръгва. Сега вече трябва да лайдапвам винаги. 2 AM. Защо се разваля тая музикална кутия, сега постоянно трябва да се навия, не знам. Къде се бягат тия, забравих ги. Ето ги тука. Чая се. Вече тръгват. Какво беше, бе? Четах в той, че трябва веднага като чуем някакъв звук. Като чуем някакъв звук, тогава веднага слоем маската, обаче пък аз няма правя, защото те сега тръгнах и то ще и далеч. Зато и сега няма да я славам още. То няма смисъл да ги пускам тия сега, няма смисъл нищо да правя. Не знам, може би само да ги намеря къде са. Ако са близо до мене, да. Така, и постоянно тая музикална кутия. Лисицата я няма сега. Лисицата я няма. Правя само тук, то друга няма смисъл. Защото... Там пак забравих ти. Значи камера 11 най-важното. Защото ги успокоявала там, какво не знам. Чакай, чух нещо, чай съм.
Дали и тя? Тук ще е някъде, а? Тая музикалната кутия. Сега при тия звуци не трябва да слоем... Трябва да слоем маската при тия звуци. Значи на този като му светя не заминава. Пастият. Няма да спася сега, поне може да е толкова стройна тази скапана игра. Аре, беби, заминай си, аре. Кондио, отивай да пееш. Чуя да пееш такова. Чуя на концерт. Тя тъс трябва да замини като е светна. Казах тъс трябва да замини като е светна. Ей, сега тия държиш ме нападнат като е такова туито. О, фак, сега какво трябва да направя като го видя да е в шата, трябва да сла маската, нали? Така мисля, че трябва да е. Замина. Така, няма го. Оцеляваме, о е, сващаме игра. 4 ем, 4 сме. Къде си? Къде си? Няма. О, фак. Сега трябва да слоя той. Идва, коса. Аз си светнах, трябва да замини сега, нали? Ако не се появи скоро, ще мана маската. Трябва да се маниш, ма. Ковро. Така тя се мана. То се тук, ей, бастун, ей. Да отиваш за крем, вирши. О, той е супер близо, аз сега не мога да таковам той, а. Да отида за той, а, да отида ли? Да, значи... Тя пък тъся тук. Значи мога. Защото тя като се чаква в дънто, мога да отида да направя музикалната кутия. Ясно. Ето, ясно. Пете, аз ще я направя първата такова ще я направя. 100 на 100, ето 5 часа. Мастър, бе, така. 6 часа. Браво на детето, браво. 12. И така. Нож 2. Дай учим този кош, кажа. Този път ще учим. Hello? See, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural. By now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room. Those are from the previous location, and we just use them for parts now. The idea at first was to repair them. They even started retrofitting them with some of the newer technology. But they were just so ugly, you know? And the smell. So the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly. Those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever. I love those old characters. Did you ever see Foxy the Pirate? Oh wait, Foxy. Oh yeah, Foxy. Hey listen, that one was always a bit twitchy. I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy. If for some reason he activates during the night, and you see him standing at the far end of the hall, just flash your light at him from time to time. Those older models would always get disoriented with bright light. It would cause a system restart or something. Come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be. It might hold him in place for a few seconds. That glitch might be on newer models too. One more thing. Прекъсна ми камерата нещо. I'll be honest, I never liked that puppet thing. It's always thinking, and it can go anywhere. I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box.
I'm sure it won't be a problem. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow. Окей, той ми каза някои неща, задължително музикалната кутия и като им пресветна с финера и че ще избягат. Лисичката я няма, тя всяка дори. Ще изсветна, ето сванаха играта, нищо не била сложна. Тук някъде... Аха, ето е на четвърта камера, пут, сега ще дойде скоро. Тя ли лисичката или... Май синята, да, няма значение. Всички с флашвани и се заминават. Да. Да, аз как гледа други да играта си игра, се чуя някой няма да е страшно, няма да е такова. Оля! И ми прекъсват камерите, а? Идвай ти, чушко пец. Оля! Кой е то све? За първи път го виждам, а? Кой е то? Опа, ако стана с финера, нали ми пълена? А, ето видял се, да. Някой е по шахтата. 2 часа сме. 2 часа. И става лошо. Не знам дали да проверявам само 5 и 6. Светни. Аре бе, май са кучо. За да го успокоим сега с това. Няма го така. Ляля, 3 am, 3 часа, добре. Не се смейте, деца, не се смейте. Пак нещо става с камера, о. Там ма някой или ко става? Светни, светвам ти, кучо, майса. Опа, финерчето ми пада. Що трябва да ми присветвам толкова много? О, кучко, майса от тука. Айде, майса, че такова музиката ще прави, айде. 3 часа. Още и няма... Ойч! Ще да му присветна. Фак, дай да пробва да сложа така, успя да... Като са дясно и отляво в шахта, задължително трябва да славното й. Скоро, веднага, да. Ти, кучко, няма да се маеш, а? Ай, че музиката 4 часа. Как ще ги направя от втория път, от втората игра ще... О, путьо! Той вече като е tukата и не знам. Така, на П. Шахтата. В шахтата са. Куче. Айде слагам да ми постане сега. Значи той се появява в шахта, маха с... И след няколко секунди се появява тук, нали? Да. Да, той пък се маха това. Аре, 4 часа? Давай. О, кой ми се появи тук? Кой ми се появи? На някаква... О, да, на някаква камера ще е било, да. Да, няма проблем. Здрасти, коя си? Така, чао. Така, си запазвам живота със сигурност. Добре, още си тук, знам. Тая патка, 5 часа. Ще направим още 3, Стигнем. Присветвам ти, кучко, май са от тука. Ще едеш българска баница, нали те? О, кучо! Шива кек съм, торта, подаръци много, какво да правя сега? Сега ли да славам? Заминава. О, всички заминават до бичта. И така 5 am сме, 5 сутринта сме. 5 am! О, лака про, Каква тая мишка? Лака про, дай. Втората нощ, айде. Штрак.
О, е! Така, айде, продължаваме. Вече 12-13 минути. Какво става тук? Що е така тъмно, бе? О, не! То тъй почваш в началото, като те пусках още. О, мистър! О! It's me. Трета нощ, 12 часа. То като знае да играете въобще не е страшна, което е кофти. Нощ 3, о е. Тя ще учим брачета пак. Тя се объркай. Здрасти. Did Foxy ever repair the hallway? Probably not. I was just curious. Like I said, he was always my favorite. They tried to remake Foxy, you know? They thought the first one was too scary, so they redesigned him to be more kid-friendly instead of in Kids Cove. To keep the toddlers entertained, you know? Kid-friendly, huh? Kids these days just can't keep their hands to themselves. So staff literally had to put Foxy back together into every shift. Eventually they just stopped trying and left him as some kind of take apart, put back together attraction. Now he's just a mess of parts. I think the employees refer to him as just the mangle. Oh hey, before I go, I wanted to ease your mind about any rumors you might have heard lately. You know how these local stories come and go and seldom mean anything. I can personally assure you that whatever is going on out there, however tragic it may be, Филер, ще няма свърши скоро, тъй че мога да използвам повече. Аз те... Чули са, че правя най-страхотната баклава и затова идват. Опа, в шанцата са. В шанцата ми са. Така, държи той Филер, държи. То май да, за всяка нощ е отделно такова. 4, 5, 6, присвяткам. Добре, че не са шифт, О! Как излезе тая? Спасих се. Фу! Ко правиш ти? Мале, той бахти изорда. Как може да стане тая? Ето е бахти шипаната игра. Добре, нощ е. Къде да отиваме? Може да ми се признае, че направих що годе нещо. О, не. Това беше супер брутално. Аз мисля, че няма да е страшно въобще. Какъв е този? Ето е, а? Тъй ще туши за този клип. Ако ви хареса, оставете на коментарче, за да видя дали ви хареса, защото не знам как ще ви хареса, ако не сте написали коментарче, дали ви хареса. И някакви препоръки за други страшни игри може да оставите задължително отдолу. И да споделите с приятели, ако искате точно така. Facebook страница ми ще е отдолу, двата ми влог канала са отдолу. И така, на приятели познати отдясно имам в моя канал Future Channels, който може да видите и тях. И да се на следващия път оставяйте коментарчета, абонирайте се и вижте отдолу каналите, линковете. Всичко се обърка. Препоръчайте ми игри и аре чао се следващия път. Изящна картофо белачка.